Снощи не ми даде дядо Коледа подарък. Аз бях дядо Коледа, бях се облякал. Лапета. И видям, днеска ми пусне подарък. Коя драчето не тискаш? Ай, гледай. Държам. Чакай. Назад ли беше ли то ще сложи? Нямах време да му дадем вече. Имаш патрон? Имам, аз имам 5 патрона. Ти се фаща линия всичко направо, търпушка. Да, така работи. Не съм ставал търпозиран. Ти си стреляш, нали ма? Аз да, ама... Гледай, видам, понимал. Чакай си. Да, не трябва да ме